Не съм на работа тази вечер, аз съм си у дома. Може ли едни аплодисменти за моя батко, за батко ми Фончо, за неговото семейство и за... Да, всичко искам, каквото искаш, аз съм по теб. И за неговият син, за нашия брат, за дилъра в Лондон. Само че сега сме тук. Така. Сега ще посрещнем малкия виновник с една тарикатска песничка по действителен случай. От малък си е тарикат до. Гостите, може да аплодирате малкия принц и да го посрещнем подобаващо. От малък си е тарикат, зата няма само преднаврат. Всички знаят, той има Микена, един от силните мъже на Диема. От малък си е тарикат, зата няма само преднаврат. Всички знаят, той има Микена, един от силните мъже на Диема. Ой, гани, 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 мила, мила, о християни. Ой, гани, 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 мила, мила, Саша християни. Ой, гани, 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 мила, мила, о християни. Ой, гани, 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 ой, Саша, дай, о християни. И аз е фамилия Кей. Само за малкия принц специално. Thank you, sir, thank you. И аз ще ти ме. Соло барабани. И така пристига една голяма пара от таткото, от моя брат, от дилъра, от Лондон, вече дилъра от Пещера. Аз казах. Ладади да да да, ле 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 ле, ладади да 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 да, ле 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 ле. От малък си е тарикат, зата няма само преднаврат. Всички знаят, още една голяма пара пристига, поздрави само за малкия принц, за Ганчо, Ганчев, Ганчев. И още една пара пристига също така от най-големия, от дядото. Поздрави за наследника на фамилията. Ой, гани, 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 мила, мила, о християни. Ой, гани, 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 мила, мила, о християни. Ой, гани, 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 мила, мила, о християни. Ой, гани, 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 и Сашата и о Христи. Аман, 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 аман. Яша Ганчо, за най-щастливия татко на гостите музикални поздрави. Яша фамилияки, Яша християни. Ке. Аман, гиди, гибе, о, гиди, гибе, и фамилия. Айде, Туни, ти си, брат ми. Яса, яса. Поздрави! Яша, бе! Яша! И така поздрави много специално само за шефа, нека да се знае кой е шефа. За Фончо, за оригинала!
Abre Poncho, ajde Poncho, dugi gilavalo krisi. Ajde Poncho, te uno koske te čarenje. Ajde Poncho, gila bena Sašo daju Християни. Ajde Poncho. И така пристига още една голяма пара, 50. И още една. Финансова подкрепа за банковата сметка на Саша, на Кристиян и на оркестъра. Оригинални поздрави специално. Ако може, Асенчо, малко да ми пуснеш микрофончето, да ми е хубаво. От мене, за бате Фончо. Моля ти се. И така пристигат още 50 точки от Саша за бате Пончо, за неговото семейство специално. Ай биям дила моцитно гачо. Още 20 точки. Ajde dede, tu che gira mama. Ajde dede, tu che gira mama. Ajde babo, tu che gira mama. Ajde babo. Ajde Turcay, yaşa. И за малкия принц Ганчо. Ясо! Соло барабани. И така, поздрави много специално за милионера на град Пещера от неговата сестра. Специални поздрави е милионереске. Ама не само милионер, той е милионер от 25 години. Тя и душата му милионерска на моят батко. Айде, Туни! За малкия принц, за неговия татко, за нашия брат Заганчо, за нейното сърце, за брата. Айде, Яша, Туни, ти си!
много специални поздрави за Фончо на реката от неговата сестричка. Айде, я шатани. Ако обича Алекс, нека да дойде тук при Кака ми Дима веднага, ако може. Romenge yaşa